фатамут и фатамут. Такива. О, сега аз ще търфя. Може ли да те спирам? Не, мене никой не ме рифа. Никой ме тъпе. Оф. Мали. Що ми каза, че ви търфат? И така гледам, то трейсър ги избива. Мали, то се бахти. Хакера репорт с АГГ. Ето, репортнаха го за имбот, това е. И то трейсър може да изяде бана с тия неща, освен ако не си снима. Ако някой може да му пише да си снима. О, в Solidar Boys бих я взел тази банда. Само където има помощник. Ужас. Леле, колко не виждам. Ужас, аз не виждам къде се намирам, а отивам да спирам търф. Абе. Айди 9. Голден не заподозрян, Габриелския уби Крейзи Психо. Аз искам, че то Крейзи Психо от рифа. А те са двама атака. Да виеба майката! Сега да имам да взимам. Падерас. Ей. Мога ми кажеш другия път по-рано, че са горе. Аз тук се удрям охрасти, какво ли не. Да, той ти ще ги избял да стигне. Да, той неко го уби скак. Сега го ръшваме баса от майките. Джетпак. А гаджет. Да и сега какво правя? Снайпер умения. Оф, за полузен левел 2 не е той. Те са двама. Двамата братя. Хунтакита. Дева. Мале, как? Семейство контури.